Здравейте, отиваме към Земен. Тук ще возим за първи път на екскурзия. Там едно малко нещо. Така че ще има нови емоции. Сега колко ще ги усети, не знаем, но ще видим. Ето, отиваме. Може да помахаш на камерата. Истинските фенове на Земен идват. Оказва се, че Земен са домакини в Перник. На съседния стадион играят Металург Перник. Ето виждате, излизат да загряват играчи. Тук на резервното игрище на Металург ще е мача между Пирин Земен и Реал Ковачевци. Реал, не Реал. С зелена отбора на Земен, последни в класирането. В окръжна Перник се води. Червените са Реал Ковачевци, имат, както се вижда, не знам доколко се вижда, имат и чужди играчи. Сега почват малко загрявка за началото на матча. Това там им е треньор, той въобще поддържа целият футбол в Земен от десетилетия. В момента оправят стадиона на Земен, така че тук ще погледаме малко, а на съседния стадион той се пада точно зад това хълмче. На Металург, там играят Металург Перник срещу, не знам срещу кого, ще проверя. Започва матча. Пирин Земен срещу Реал Ковачевци. Всъщност, говорих сега със собственика на Пирин Земен. Реал Ковачевци всъщност не играят вече в Ковачевци. Скарали се там с ръководството на селото. Ето го, първия съдийски сигнал. Голямото пернишко дерби от област Перник. 0-0 все още. Току-що пристигна един от играчите на Земен, който ще влиза тепърва. Това е истинския български футбол. Ето сега атака на Реал Ковачевци. Стабилна намес на Кико. Наш познат. Тръгваме от матча Пирин Земен Реал Ковачевци. Ето тук играят на резервното игрище на Металург Ник. И между другото аз съм с шапка на отбора на Тенерифе. С майка ми ходихме в Тенерифе и сега отиваме на големия стадион на Металург Перник. Ето това е стадиона. Един до друг са, тъй като Земен не могат да си домакинстват на техния стадион. Всъщност играят на тренировъчното игрище на Металург Перник, а там виждате вече има и ето ги феновете, има доста повече фенове. Само ще погледам как е отвътре и отиваме после към Земенския манастир. Между другото, много интересен разговор имахме с собственика, който е човек-оркестър на Пирин Земен. Каза така някои неща от кухнята на отбора. Играчите повечето пътуват от София, главно са от София, има и от други места. От Земен няма много играчи. Единият нашия, с който се запознахме сега, той е приятел на кума ми. Така, хората естествено тренират за спорта, но явно няма и много желание, тъй като трудно намират хора и събират група за матча. А сега вече, ето точно зад мен е тренировъчното игрище, където играят Земен. Сега тук вече е голям хубав стадион. По мое време, когато бях доста малък, на 10-12 години, Металург Перник играеха в А група и имаше дербита с Миньор Перник. Като представете си от град Перник, тогава бяха 16 отбора в А група и имаше 2 отбора в
А група от Перник. Тук вече нивото е малко по-високо. То всъщност с количката няма как да се катерим нагоре. Аз само ще се кача да погледна каква е гледката отгоре. Ето там, може би, VIP ложата. Виждате къде са хората. Това е сравнително хубав стадион. Естествено, няма много пари. Ето тук феновете, дори има седалки с облегалки. Сега ще ида до там да погледна отгоре и след това тръгваме към Земенския манастир. Ох, много духа вятър. Тук се качихме вече малко по-нагоре, даже има фен клуб. Ето това тук долу е знамето на Металург Перник. От другата страна сигурно ще се вижда хубаво, не знам какво пише. Ще видя кой е фен клубът им. Иначе не знам и колко е резултата, няма табло електронно да проверим. Отсреща трибуни. Тук ето ги с истинска българска идилия. Това е точно на края на града, периферията на Перник. Ето долу с количката Надето и Сияна. Първите два матча, първия матч на Сияна беше Пирин Земен. Ето искам да видите, тук се играе единия матч. Металург ще проверя после с кой отбор. Ето отсреща другия матч между Пирин Земен и Реал Ковачевци. Единия стадион, другия стадион. И това е от Перник. Ние имахме друг план да идем в Земен там да гледаме матч. Тук дербито си остава. Там другото дерби. Ние продължаваме напред към Земенския манастир. Ето движим се тук, крепост Кракра горе. Тук е Проума Кракра. Дясно е Перник остава. И напред има още един квартал от Перник, мисля, че се казва Бяла вода или нещо от този сорт. След Перник, следващото голямо място е град Радомир. Тук отдясно река Струма. Така че, както е казал класикът, продължаваме напред. Тук вече отиваме към Земенския манастир. Няма много коли, тук има пещерата на Свети Иван Рилски. Така, екопътека има надолу, това отдолу, град Земен. Има една площадка вътре в манастира, много красиво се вижда. Ето музей Земенски манастир, част от Национален исторически музей. Ето това ви посреща на входа, две величествени секвои. Манастира е доста стар, самата църква вътре, която ще видим, е от 12 век. Поне от тогава са катиторските портрети, мисля, че от тогава е сградата. Има си вход, тъй като е част от Националния исторически музей. Ето тук отново се вижда град Земен отдолу. По-нататък има по-хубаво място, откъде ще се види. Доста така добре изглежда вътре. Има много хубава полянка, има си заведение. Свети Йоан Богослов е самото име на манастира. Каса, тук ще си платим и входната такса. Отзад е Земенския манастир. Църквата от Земенския манастир. А тук отпред, вижте кой е тук. Иначе, ето това е град Земен. Невероятно красива гледка, просто уникална. Земенската котловина. Тук това трябва. Ние се намираме в Земенска планина. Отсреща не съм сигурен коя е, може би Милевска. Може и да не е Милевска, но може би е тя. Трябва да погледна. До голямата сграда, която се вижда училището. Ето там е гарата. Като влакът от тук продължава през Земенския пролом. Отдолу и река Искър. През Земенск там където
Реката, това е река Искър. Не е Искър, глупости говоря. Река Струма. Искър няма нищо общо с тука. Река Струма и Земенския пролом минава по нея. Ето от тук в ляво продължава. Града там отсреща може би се вижда. Да. Се добива вар, има доста варови и кови скали. Доколкото разпитах днеска, още се добива и си функционира предприятието. Тук красиво е, доста голям хубав двор. След малко ще ви кажа и за църквичката. Относно църквата на Земенския манастир, е една от най-старите, напълно запазени, горе-долу от 10 века в този си вид. Казаха единствената кубична църква, тъй като е като куб отвънка, изцяло квадратна. Камбанарията, доста хубава малка куличка, и манастирската част до 60 и някоя година е бил мъжки манастир. В момента част, както видяхме, от Национален исторически музей, филиал на Националния исторически музей. Тук има заведеница, може да хапнете и пинете нещо при по-хубаво време е желателно, тъй като сега леко рами. В там отсреща, ето тази сграда е музейна част. Сега ще посетим и нея да видим някои интересни фотографии и факти. Аз горе-долу идвам за сигурно 10-ти път. Много е приятно тук, спокойно, чуват се птички. Тук се разхождате по поляната, няма алейки, но тревата е много хубава. Ето тук вече има плочи камъни, които водят към изхода. Иначе с типичен местен камък е изграден храмът. Манастирската част, мисля, че има варианти за нощувки. Не съм много сигурен, но горе-долу отсреща сега няма да снимаме хората. Има интересен направен овен, който я да го видим, с множество чанове. Сигурно в Земен си имат местни кукери, кукерска група. Така, ето ги секвоите, много красиви дървета с червеникава кора. Не знам доколко е тук сега се вижда на тази светлина. Откъде минава пътя отдолу, прави няколко такива завоя и тук си тръгваме и това е манастирския зид. Ето, тръгваме си от Земен. Тук минаваме над река Струма. Вижте бяло, зелено, червено. Ето, тук има надпис Земен с тези букви, малко по-различен от класическите. Тук отново минаваме по този мост и ето е местната бензиностанция. Как да се казва, ако не е Power. Тук в ляво ферма Земенея. Излизаме от града. Ето тук в дясно е ритейл парка на Перник. Така популярните напоследък ритейл паркове. Ние се движиме по скоростния път. Не знам как точно, нещо от този сорт, между другото, е наименованието му. Като ето тук има много такива подлези. Този примерно Караманица, които минават под пътя. Отдясно също има квартали, но отляво основната част от града. Ето там, където са комините, там е стадиона, на който бяхме на Металург Перник. Тук движението става вече много
така гъсто. Хората може би се прибират и към София, тъй като вече е около 5:30 часа. Вляво има доста панелки, нищо изненадващо за Перник и като цяло за някои индустриални градове. След малко се качваме на магистралата и се прибираме вкъщи. Това е от нашето пътешествие в югозапада, област Перник и Земен. Не съм сигурен дали не е област Кюстендил всъщност. С бебе. Не е област Кюстендил, област Перник, май е Земен. Да, с бебе. Първата ни екскурзия с бебето. Така, случихме на време, съвсем леко прекарах по едно време, но не е било студено или да има някакви бури. Така че толкова от днес.